Сега децата са спокойни, да, че мама не боледува, че мама е добре и може всяка една ситуация да се справя. Аз бях на 23 години, когато забременях с първото си детенце. Един ден изобщо не можах да стана от леглото. И така разбрахме, че имам установена дискова херния. За болката в гърба възраст няма. Космодиск е ефективно решение за всеки. Не мога да си позволя такава болка, когато трябва да се движа за 3 часа прекрасни дечица. Милена търси помощ от невролози, опитва с медикаменти, инжекции, иглотерапия. Но ефектът е кратък и болката се връща. Много се опасявах, когато си нося децата на ръце, защото всеки момент можех да се скова. Сега космодиска го слагам сутрин и целият ден съм си с него. Благодарение на формата си, космодиск работи директно върху напрегнатите мускули около гръбнака и кръста, като стимулира кръвообращението и с лек микромасаж помага за облегчаване на болките. Хем е безболезнено, не приемам никакви лекарства и е много по-икономично за мен, защото аз по едно пресъщение при невролог и като купя сумата лекарства. Другото, което е в момента, аз не мога да приемам лекарства, тъй като кърмя. И за мен това беше идеалното решение. И именно за това аз реших да ви пиша и да ви споделя с радост, това, което се е случило на мен. Аз мога да ви кажа, че щом имаш спасение, щом имаш облегчение на болката с космодиск, аз мисля, че това няма възрастова граница. Живей пълноценно с космодиск. Оригиналният космодиск е хипоалергичен, без странични ефекти и доказано ефективен. Вземи оригинален космодиск класик в 2 части – дълга за гърба и къса за кръста, с 30-дневен тест период и 100 години гаранция.